Манолова, добър вечер! Добър вечер! Радвам се да ви видя няколко дни след старта на новия проект Изправи се България. Това не е нов проект. Това е превръщането на Изправи се БГ, гражданската платформа, да. в партия след две години и половина работа в защита на социални и различни зелени каузи след като доказахме, че сме на страната на обикновените хора, е дошло време да минем на едно друго ниво, в което за решенията, които предлагаме, да можем като партийно-политически субект да носим и съответната по-висока отговорност. Освен това, при наше участие в следващи нови избори, да не търсим мандатоносители, чието -да. органи даже не познаваме, а те ще трябва да вземат решения, които да се отнасят до нас. Ние, както винаги, Предпочитаме да, за, да застанем с лицата си и да носим отговорност. Това обаче означава ли, че не желаете да работите с бивши партньори и затова правите тази формация, новата? Напротив, обявихме още в началото на тази година, че има нужда от нов социален широк проект. Така че изправи се България. Партията ще бъде част от едно по-голямо социално обединение, социална платформа, която вече проведохме няколко събития по различни теми 100 дни на правителството, неравенствата. Така че има нужда от по-широко обединение в социалната сфера. И е, със сигурност изправи се, България ще бъде част от него. Ще бъдем и двигател тези процеси да се случват. Всъщност, е, това не е някаква е, изкуствена партийна работа, лабораторен проект. Просто е, в България е, днес е, социална партия няма. Няма е, партия, чийто фокус. И приоритет наистина да са проблемите и интересите на работещите хора, на дребните земеделски производители, на хората с увреждания, на пенсионерите, на дребните предприемачи. Вместо да подкрепя малките, партията на Нинова предаде своите избиратели. Така че наистина непредставените имат нужда от защитник, и политическа партия изправи се България ще бъде именно такава. Така е, но ето вие очредявате партията на 1 май, деня е на труда. Това означава ли, че наистина това ще бъде формацията, която ще работи за хората? Ще работи за това да могат да си плащат данъците, да живеят по-добре, да имат пари за лекарства и така нататък? Да, и ние сме го доказали с досегашната си работа като гражданска платформа. Пак казвам, две години и половина. Да. А, ние се изправихме срещу модела в София, знаете, на кметските избори, а, също с идеята да демонтираме олигархичния модел, при който а, корупционно. А, Благата отиват при приятелския кръг, а хората мизерстват. След това бяхме 100 дни по площадите на България с искане за оставки на Борисов и на Гешев. През цялото време стояхме зад различни групи хора. Благодарение на нашите усилия, например, работниците от no. спарки в Ловеч, близо хиляда души си получиха възнагражденията от некоректни работодатели. Същото беше в Раднево. Подкрепяхме зелени така каузи, е, да. спряхме изграждането на инсталации за изгаряне на Букук и се противопоставихме срещу вноса на Букук. Осъдихме олигарси, които се опитваха да мачкат хората. Не е нещо неочаквано, че изправи се БГЕ, се превръща социалната платформа, се превръща в социална партия. Всъщност аз това правих и 4-те години, когато бях национален омбудсман. А, освен това, вече е време наистина хората да знаят, че има една партия, която основно и главно, приоритетно ще се занимава с проблемите и интересите на българските граждани, на народа, на работещите на... и на э, дребните и зем... земеделски производители на... и на малкия бизнес. Една година мина, от както бе отстранен, така да се каже, образно модела Борисов. Вие какво искате да отстраните от живота на хората? За съжаление, всъщност ние стартирахме създаването на новата партия точно на 4 април, когато станаха една година. Наистина, това са първите избори, които, след които Борисов беше отстранен от власт, но за съжаление, една година по-късно виждаме, че модела Борисов не само не е демонтиран, той се възпроизвежда и се надгражда. Наистина разочарованието от а, а, поведението, сделките, които прави новата власт у хората е огромно, а, а също така и от разминаването между обещанията и това, което реално е свършено. Всъщност това са двата огромни дефект. Ето виждаме утре първа точка в парламента, ще бъде гласуване, представете си, едно решение, внесено от депутати от управляващото мнозинство, да бъдат озаконени незаконните договори на Борисов в пътното строителство. Всъщност парламента ще реши... Но това утре ще го решават? Да, те го, те го гласуваха вече на регионална комисия и там не знаех, да. естествено ГЕРБ и ДПС, това беше вчера, удобно не гласуваха, за да дадат възможност на управляващите включително и с гласовете и на възраждане, т.е. пълно единомислие в управляващи опозиция да се озаконят договорите на ГЕРБ в пътното строителство. Става дума за едни договори с фирмите, които са близки до Борисов и до ДПС. Които многократно са надхвърлили техния първоначален обхват, те са били сключени за 700 милиона, а реално са възложени дейности за 3 милиарда и 300 милиона лева. Служебното правителство извади истината за тези договори, че са на много по-завишени цени, че са правени незаконни възлагания и те бяха прекратени. И вместо да обяват обществени поръчки, чисти, прозрачни, публични, светли поръчки, сега управляващото мнозинство. Първо, иска от парламента да озекони тези договори и второ да даде разрешение на АПИ да прави нови възлагания по същите тези договори. Тоест фирмите на Борисов, на Герпи, на ДПС, които а, печелеха а, в а, а, корупционна среда, сега ще бъдат възнаградени от правителството на промяната с нови, за сега 600 милиона лева но с възможност да се разплатят още 600 милиона и след това да бъдат възлагани още и още дейности. И тъй като очевидно ги е страх в регионалното министерство, регионалния министр и шеф Анапи, да, да се подпишат под подобни възлагания и продължаване на вече прекратени договори, за това ще го прокарат през парламента, за да има колективна безотговорност. Същото е и с делката, която земеделското министерство прави в... с е, да. зърното и с царевицата. Ние тяхме да се борим за нулева търпимост към корупцията. За съжаление, обещанието за нулева корупция се изразява до този момент единствено и само в изчегъртване mm -hmm. на а, едни кадри близки до Борисов и вместо тях идват кадри близки до Нинова. Всъщност социалната партия а, спомняте си о нези прословути 100 дни, за които Нинова говореше, в които тя има план за първите 100 дни. Знаем и а, какво пише в коалиционното споразумение за първите 100 дни. Дадено нищо от това, което се обеща, не се случи. Там има обещание за необлагаем минимум, т.е. работещите бедни можеха да получат плюс 70 лева, колкото сега им е 10% данък. Например, за младите до 26 годишна възраст обещанието а, на Нинова беше изобщо да не плащат данъци. Данашна вакансия за малкия бизнес, за семействата с деца, безплатни учебници, безплатни лекарства за деца до 14 годишна възраст, пряка финансова подкрепа при раждане на първо, второ, трето дете, подкрепа на българските домакинства, пряка финансова подкрепа. И всъщност аз бих се подписала под всяко едно от тези предложения, защото цяла Европа прави така. Да. Но проблемът е, че нито едно от тях не беше изпълнено. И затова казваме, че след като изобщо липсва социалния фактор, социалния стълб в това управление, след като партията на Нинова се занимава с нейното оцеляване като партия лидери на политическата сцена и да се е, уредят най-близкия кръг. закон за колекторските има... фирми. Това е следващата, следващата измама по отношение на българските граждани, защото... Защото вие отдавна имате борба с това явление. е така, това явление, но освен да. това, закона, който внасяте е абсолютно обиски и е в полза на банките на бързите кредити. Така ли? Ами да, те са абсолютно изключени от обхвата на закона. И хората много скоро, ако бъде прият този закон, ще видят, че колекторите ще продължат да си събират по същия начин, безцеремонно а, кредити а, и прехвърлени вземания към бързи кредити и към банки. Всъщност това е абсолютно лобиско произведение, което е прах в очите на хората, че нещо се приема, но реално хората няма да имат защита. Както се случи и с а, унези табла с цените пред а, економическото министерство. Какво като там пише 4,80 е олиото, като в магазина го купуваме за 6,80. Изобщо партийната пропаганда може би а, работи в условията на конгрес, на някакъв партиен форум, да, където хората нямат... Нали, слушат си лидера, съгласяват се. Но когато става дума за управление, не може да си позволиш да не казваш истината на хората, защото те така или иначе я разбират. Като влязат в магазина, виждат какви са цените. Като погледнат в Гърция, дават по 200 евро на пенсионер за Великден. Домакинствата и всеки месец. изобщо не бяха подпомогнати ами, за тези празни. Само в България, в условията на криза, не е дадена и стотинка на българските домакинства. На а, бизнеса, примерно в Гърция, има фиксирана цена на ток. 45 евро. И там пред, предвидимо те знаят колко ще струва продукцията следващия месец. А реално а, спекулативното повишаване на цената на електрическата енергия доведе до тази огромна инфлация и до поскъпването на стоките в магазина ми. То човек да го е Добре, страх да влезе в магазин. Добре, вие ще работите ли за необлагаем минимум, защото госпожа Нинова от трибуната на парламента го заявяваше доста дълго време. Разбира се е това а, и справедливото данночно облагане е в основата на промените, които а, смятаме да направим. Изобщо тук става дума за различен тип държава, от която вече имаме нужда. Mm -hmm. Като казвам социална държава, в Европа държавите са социални. Точно защото първо средствата за преразпределение за социални разходи стигат до 20%. Тук най-социалният бюджет, който обясняваше Нинова, mm -hmm. дава 14% за социални разходи. Там не най-низкодоходните групи внасят най-много в хазната. Тук реално държавната хазна се пълни от плащанията на гражданите. От данък общ доход, от ДДС, от косвените данъци. 23 милиарда внасят в а, държавната хазна гражданите. Докато бизнеса през корпоративния данък внася под 4 милиарда. От... А, пред мен е националният план за устойчивост и развитие. Утре Урсула фон дер Лайн ще дойде в България, за да го подпише. Дали в този план, аз не видях поне до този момент, защото от един-два часа е при мен, нещо свързано с решаване на проблемите с бедността? Най-големия проблем в тази последна версия на плана, освен, че много закъсня да. и другите държави вече харчат от европейските пари, които да. са за подкрепа на економиките и на, и на домакинствата. Но а, този последен вариант просто се правеше на тъмно. Съгласете се, че не е сериозно. Разговори за това как да бъдат похарчени милиард и милиона лева от този не. план да се правят в нечи кабинет про история с а, а, проекта за батерии. Е, той продължава? Ами, този то път? продължава на тъмно и вече след това разправите бил ли е представител на Американското посолство, не е ли бил. Дали е бил или не е бил, проблема е, че тези решения за милиард и 600 милиона лева се вземат в кабинета, пък бил този кабинет и на финансовия министър. Споменахте и тази. А, а, история с батериите. В този план виждам нещо, което е много интересно. Не знам, вие може Ами аз, аз предполагам, а, че той е обявен в този За бъл... жилищни сгради за 10 000 домакинства. Възобновяеми. Би било добре наистина държавата, ама 10 000 е просто много, много, много ниска е цел. като социална партия ще се борите ли да, да бъдат увеличени тези бройки? Да, брои? смятам, че семействата трябва да бъдат подкрепени. Може би не цялата сума, но основната сума за това да, да могат наистина по-автономно, независимо и естествено по-ефтино да се снабдяват с ток. Аз наистина съм притеснена, защото сега се говори, водят се всякакви спорови, свързани с плана, с а, а, а войната в Украина, но никой, никой не говори в България сериозно, наистина, как ще се отразят в социално и економически план последиците от тази война. Добре, а как ще се отразят ето... на економиката, на а, производството на храни, на сметките, на битовите сметки, на цената на бензина. Днес правителството реши да отпусне помощ за Украина. Военна имам предвид каски, бронежилетки. Изправи се беге сме категорично против за това да бъде предоставяна военна помощ на Украина. Ние сме за това, че тази война със средствата на дипломацията трябва част по-скоро да бъде прекратена. А няма как да се бориш за прекратяване на война, ако снабдяваш с оръжия. Така че нашият призив е да се положат всички усилия за мирно решаване на конфликта, защото трагедията и жертвите а, на хората, съсипването и разрушаването на градове, домове, а, семейства, съдби наистина е брутално. Част по-скоро това трябва да бъде спряно. А, но България просто не трябва да се меси с подкрепа военна в а, а, този конфликт. Абсолютно категорично. Това е, това е нашата позиция. Добре, Хуманитарна помощ, да. Подкрепа за бежанците, да. За нашите сънародници. Там има диаспора от близо 300 хиляди души, които трябва да бъдат подкрепени, като свърши войната да си стъпят на краката. Добре. Бихте ли работили с, с формацията на господин Янев? Ако той създаде такава. Ами, ето, в самото изречение има ако. Да. Няма как предварително а, ангро да дадем а, добро, както се казва, на общи действия с субект, който не е ясен. Нека да видим къде ще се позиционират, какви ще бъдат техните каузи, какви ще бъдат техните цели, кои ще бъдат лицата на този, на този да. проект. Едно е ясно, че Изправи се България, ще си сътрудничи много силно с социални формации. Защото наистина това е огромният дефицит днес. Партия, която да се занимава с цените, доходите. Социалната подкрепа, сметките, цената на тока, цената на водата, цената на бензина, на дизела това са най-важните проблеми. Дали? Хората утре ще могат да си купят храна. Защото вижте какво се случи mm -hmm. и с оптимистичните прогнози на правителството. Вчера, мисля, че излезе прогнозата на финансовото министерство, ми ние ще имаме наполовина по-нисък кръст а два пъти по-висока инфлация. Всички тези с по 60 лева повишаване на минималната работна заплата и с 6,7 на пенсията ми, това е подигравка. Те се подиграват на хората. А реално, основните стоки от първа необходимост са скочили с над 30%. Човек да го е страх да влезе в магазин. Не само с 30, ето, някой от тях от 30, с 30, а други до два пъти, прямо миналата година. А, това е тема, която абсолютно липсва от дневния ред на тази власт и на това правителство. Те просто си живеят в тяхна паралелна реалност, в която имат да си вкарат някакви неща в плана за възстановяване и устойчивост, като че ли това не е плана на България, а е плана да. на правителството. И реалните проблеми на хората абсолютно отсъстват от темите, с които те се занимават. И това е още по-жалко, защото там е една партия, която имаше претенции да е социална което определено се видя, че не е така. За това се налага и първите 100 дни на правителството са ускорител на нашето решение а, да а, учредим партия изправи се България, защото просто има нужда от такъв субект. Okay. Има нужда и от обединение на всички формации, на всички Това означава че формации. до този момент а, имаме провал в а, социалната сфера? Ами той е очевиден. Той е очевиден. Всъщност... Даже и самия а... факт за формирането на вашата формация Вижте, а, с толкова големи надежди хората подкрепиха Продължаваме промяната. С огромни надежди. Ние също си партнирахме. Аз много добре си спомням а, добре. кампанията на Продължаваме промяната. Да, как имаше мине. даже информация, че ще работите заедно. И да, ние бяхме готови. Но, а защо а, не се но, получи? Ами защото реално а, и, правителството, четворната, четворната а, коалиция а, предаде вота на избирателите, подмени вота на избирателите. Те всъщност какво обещаха? На първо място, че ще демонтират модела на Бойко Борисов. Едноличния модел с приятелския кръг, който получава големите порции, а хората са изоставени. Това не се случи. Второ, че ще ни преведат през кризите. Ние сме от криза в криза и те изглеждат все по-безпомощни да се справят с която идея от кризите, които се стовариха върху българите. Енергийна, социална, економическа. Друго какво обещаха? Че ще махнат Гешев, че ще има справедливост, че ще има а, възмездие. Нищо. А, законите, които трябваше да сменят Висшия съдебен съвет, за да се върви след това към оставка на Гешев, просто не бяха внесени. Повишаване на доходите. Друго тяхно обещание. Тези 60 лева повишаване на минималната работна заплата и измамата с преизчисляването на пенсиите, Всъщност ние сме завели над 100 дела на пенсионери срещу тази измама, която точно новата власт упражни върху най-уязвимите. Хората с увреждания обещаха им личната помощ. Ами как? как да работиш с хора, които предадоха българите, които им гласуваха такова една година, огромно доверие? Госпожа Манолова измина от изборите. Спомняме си кой какво обещава, като че ли нищо до този момент не е изпълнено. Ами, да, за съжаление. А, ние внасяхме и в двата парламента, от които а, бяхме част, основните а, законопроектите, които бяха част от а, нашите каузи като гражданско движение. закон за колекторите, и за намаляване на депутатските заплати, и а, за преизчисляване на пенсиите, и за реформа в водния сектор, така че хората да не а, плащат а, толкова скъпа вода, и за реформи в а, Кевър. А, ние имаме ясна програма, която е подплатена и с, и с готови законопроекти, които просто можехме да внесеме. Ето сега гледам, че от стоте дни прокламирани от партията да. на Нинова, реално не е внесен нито един законопроект. Те колко години говорят за преизчислението на пенсиите на база осигурителен доход или за болниците да не са търговски да, дружества? Или за това образованието да. в училищата да има само един учебник и за промяна на учебното съдържание? Това е. Искам да ви пожелая успех. Просто да. това, което със сигурност ще правим е като обещаем нещо да си държим на думата. Това е най-важното, което казахте в днешния разговор. А ние ще следим дали се държите на думата на 1 май, е учредяването на Изправи се България, новата формация на Майя Манолова. После ще кажем и на кои други, но за сега на вие На да... гражданската платформа изправи БГ, а голямото социално обединение след това ще бъде представено. Пред Хубаво глага. е една партия да се свързва и с едно име. Да знаем на кога да търсим отговорност. <сък> да, за отговорност, да. Благодаря ви, госп... госпожо Манолова. С това завърши днешното издание на предаването. Ще се видим и чуем отново утре точно в 16 часа. На 7 април четвъртък. Предаването от Делници. С водещ Николай Колев. Очаквайте! Председателят на партия МИР Симеон Славчев ще разкаже кое го мотивира да организира протест пред столична община срещу искането за преименуване на обекти в София. С доктор Тотко Найденов ще говорим за актуалните събития, свързани с здравеопазването у нас – Какви са проблемите и защо продължаваме да сме най-болната нация в Европейския съюз? С кмета на Дрияново, Трифон Панчев, ще обсъждаме какви са предизвикателствата пред общините, а също и как и доколко националните проблеми влияят на местно ниво. Гледайте предаването Делници всеки ден от понеделник до петък от 16 до 19 часа и 25 минути в ефира на телевизия Евроком, както и в страниците ни във Facebook и YouTube.